времето на госпожа Фандъкова като кмет в завода за боклук са плащали по 2 лева и 79 стотинки за литър дизел. Вие плащате ли по 2 лева 79 на литър дизел? Не. Средно тогава цената в бензиностанцията на дребно е била 2,63. А когато купувате дизел на едро случая, както в завода за боклук, цената трябва да е 2,30-2,40. Подобна е била схемата и с маслата. Това е показателно за всички обществени поръчки на завода за боклук, които са били на стойност, забележете, само за части от 119 милиона лева. Когато кметът Терзиев встъпва във власт и прави ревизия на завода за боклук, установяваме, че тези части за 119 милиона лева няма. Тук основният проблем е, че тези части са били нужни, за да се ремонтират основни поточни линии, като например тази, която от нашия отпадък от тивите контейнери отделя алуминия и също така отделя и пластмасовите шишета, защото накрая от този отпадък изваждаме тези суровини и го изпращаме да се гори. Ако те не бъдат извадени, както се случи по времето на ГЕРБ, се депонират в земята. Тогава, по времето на госпожа Фандъкова, около 80-90% от всичките отпадъци от града, това са едни 400 000 тона на година, са депонирани в сметището, по-скоро в клетките до завода за боклук. И от 4-те клетки, които имат този завод, 3 от тях са запълнени за 7 години, като планът е бил да бъдат запълнени 4-те клетки, забележете, за 21 години, което само по себе си е изключително скандално. Това, което правим ние, е, че подобрихме тези линии и сега имаме договори за 100% изгаряне на източения отпадък в циментови заводи и в тецове, каквато е идеята на този завод. Депонираме не повече от 25% от отпадъците в предвидените за това клетки. Това са само отпадъци, които не могат да бъдат рециклирани или изгорени. Факт е, че те са правили такива обществени поръчки и не са доставяли частите, не са ремонтирали завода за боклук, води до екологична катастрофа. Защо? Защото клетките ще бъдат запълнени много по-бързо, понеже те не са изгаряли отпадъка и след няколко години най-вероятно и клетка 4 ще бъде запълнена, съответно след това ние ще се видим какво да правим с тези отпадъци. Ето така работят ГЕРБ и това са обществени поръчки, които правят и въпреки цялото това безобразие имат наглостта да обясняват, че завода за боклук в момента не работи добре и има някакви проблеми с него. Не! Заводът за боклук на София работи много по-добре сега, отколкото по времето на Фандъкова, защото има работещи поточни линии за отделяне на алуминия, има поточна линия за отделяне на пластмаси и шишета, които суровини продаваме. И отделно на това, когато при Фандъкова не можеше алуминия да бъде отделян, RDF отпадъка, т.е. циментовите заводи, топлофикация не го искаха, защото те не могат да използват това гориво за изгаряне, буквално. И по причина, че те не бяха ремонтирали линиите и че не можеха да отделят алуминия, те просто заряваха отпадъците в земята, вместо да ги изпращат да бъдат изгарани.